Здравейте, приятели! Днешното ми бръснене ще бъде с нотка от Испания. Ще използвам сапун, твърд сапун Латоха. Ето го. Който се прави от минерална вода. Водата, която използвате, е минерална. Самият сапун има приятен аромат. Не мога да кажа точно на какво. Доста е силен. Доста мъжки аромат. Сапунът е 50 грама. Ако се го няма никакъв. Как да е? 50 грама сапун твърд. Доста ефтин. Доста ефтин. Това блокче струваше под 4 лева. Което надявам се да е доста добра цена за качеството му. Сега първо ще го пробвам и не мога да кажа още дали е добър или не. Другото, което ще пробвам днес е Aftershave. Отново на същия бранд, Латоха. Всъщност това е балсам. Aftershave Balsam, като той е за чувствителна кожа и е с по-друг аромат, бих казал по-приятен. На този аромат по-ми харесва, но нали, въпросът е, че ароматите са индивидуално нещо, но и двата имат интересни аромати, далеч от сандалово дърво, например. За нощче ще използвам Persona Platinum. Не знам в коя държава се произвеждат. Персоната принципно е израелска фирма, но дали специално тези нощи са произведени в Израел, не мога да кажа. А разбира се, като самообръсначка ще използвам моята си Miele R89. Това е подразбиране вече при мен. А накрая ще си оформя мустаците с ваксата му, Брада Брат. Ето я как изглежда отвътре. Ами да започваме. Няма да ползвам пришейк, направо ще използвам вода, за да омекотя брадата. Не съм се бръснал от 3 дни, от четвъртък. Брадата ми расте доста бързо и вече доста съществена, което е добре за твърдия сапун. Ще мога да го нанеса директно на лицето. Четката забравя, ще използвам твърдата четка Кент, свинска. Съвсем забравях, че трябва да ползвам четка, сега ще я накисна за 1-2 минути, докато си навлажня лицето и нанеса сапуна. Ще намокри сапуна малко. Това, което ми направи впечатление на тези продукти, е, че опаковките, в които пристигнаха, бяха доста некачествено сглобени и разглобени. Дали от транспорта, дали от лоша изработка, не мога да кажа. Сапунът има нужда от малко вода. Не е така лесно за разнасяне като аркото.
Да видим какво се е получило сега. Добре, направи пяната. Сега ще видим как ще се плъзне бръснача по нея. Вече имам лош опит от турски нощчета. Да видим персоната как ще е. В момента съм на вълна тестване на нощчета. Нощчето съм го заредил предварително, така че направо ще пристъпя към бръснането. Определено е по-гладко, отколкото по-леко минава нощчето, отколкото глубърт. Тогава ми беше по-дълга бърдата с Нивея. При 4-дневна бърда глубърда скубеше. Избръснах се, но с много повторения. И никак комфортно. Сапона залепва по самобръсначката. Имах подобен проблем, също го имам този проблем с Нивея плат с памолив. Малкото сапунче на памолив, което също е изключително ефтино. Около 3 лева бях купил от DM. Но всичко залепва, целият сапун залепва по самата самобръсначка, е гадно почистването. Нямащо време, е досадно.
Нашето за момента се представя добре. Може би Асторът е най-острото нощче, което съм ползвал, или поне най-остро го чувствах, но с него много се порязвам. Той е много твърдо нощче. И поради тази причина не ми е в топ-листата, но... Но наистина е остро. Правя трето минаване. А сапона със съвсем малко използване направи доста прилична пяна. Изглежда само, че не съм го ползвал. Лесно се откача дръжката му и не е най-комфортното нещо, което им става много хлъзгаво, естествено, при ползване, и не е най-приятното нещо, което бихте искали да държите в ръка, когато се бръснете. Е най-удобното. Но пък е подходящо за транспортиране, защото няма как да се разтече. Дата не ми харесва съвсем. Четката на един път съм я хвалил, изключително мека и комфортна е. Преди ползвах язовец от страх, че свинския косъм ще е много груб, но всъщност се оказа, че е изключително мека четката, или поне се разработи много бързо. И в момента е моя фаворит при избор на четка. С язовеца просто
Усещам разликата, сякаш просто мажа нещо на... без да усетя какво. Свинския косъм, специално тази Kent VS60. Изключително добра. На база моите познания за сега за четки. Много ми харесва. Значи, чето персона върши работа, но все още идеализирано за мен е зелената Астра. Тя си остава моя фаворит при всички положения. За да мога да усетя аромата на aftershave-а, който е балсам, ще се мина с стипца, алуминиево блокче. Да, усещам изгаряния по тази част, което обикновено се случва при мен. Но определено лицето гори много по-малко, отколкото предния път с Bluebird. Може би твърде дълга ми беше брадата, без предварително умъкотяване с олио или пришейв. Не е съвсем подходящо за мен. Сега, ето го aftershave балсама. Отново с въпросната минерална вода. Изключително гъст. С хубав аромат. Специално Латоха в България, един колега беше поснал онлайн магазин, в който можете да си купите Полсилвър нощчета, и в същия магазин видях, че продават Латоха, но не сапуната, а крем, но същия, предполагам същия аромат като сапуна, защото е същата опаковка, тъмно-червена. Сенситив са в по-бяла опаковка. Кремово. Балсамчето. Още не е попило съвсем. Усещам го по кожата. Сложих може би повече.
Аромата е приятен. Напомня ми на Aftershave, но не мога да кажа на Nivea или на Gillette, но в тази насока наистина може човек да каже, че това е Aftershave, а не парфюм като аромат. Сега. Това, което остана за накрая, е да оформим устака с ваксата на Бръда Брат. Българска вакса. Имат и продукти за брада, не съм ползвал нищо друго. Имат два аромата вакса. Не знам дали има разлика в качеството на задържащия елемент на ваксата. Аз имам червения Кайзен, а другото е с жълт бранд, мисля, че се казваше Хончо, нещо от сорта. Ето и още веднъж как изглежда отвътре. Ползвам и от лятото, от август месец, не, от септември. От началото на септември ползвал съм около една четвърт до момента. Това, което забелязах последните месеци е, че се втвърдява лесно от което е нормално, температурата навън. И сега какво правя, за да мога да я разтопя, да може да бъде лесна за нанасене, или оставям за няколко минути на върху радиатора, или с сешоар лекичко минавам отново за няколко минути. Сега се опитвам да разтопя в пръстите си. Това, което знам, е, че мустака трябва да бъде сух, за да може да се нанесе. Това, което бих пробвал като вакса, ако намеря изобщо, е такава, която е по-лесна за нанасяне, т.е. веднага, но същевременно задържа добре и косъма, което може би са две неща, които са взаимно изключващи се. Цената на Брада Брат по спомени беше 14-15 лева. Предполагам, че в този диапазон.
И така, ако забележите, мустак суди. Поне това, което аз успявам да направя, да го сплъстя. Знам, че пачи не търси този ефект. Може би моята техника не е съвсем правилна. Най-вероятно не е. Но поне тази вакса успява да го задържи. Опита ми имам една друга вакса, която е доста ефтина. 3, около 6 лева струваше, която не съдържа восък, някакви други химически съставки. И е просто загуба на пари. Нещо не ми харесва. Ами, това беше продукция на Ватоха. Доста лесно направих пяна и то доста обилна с сапуна. С не лош аромат. Балсамът с за мен лично по-приятен аромат. Доста гъст. Вече попи. Като вакса за мустаци използвах Бърда Брат, която е... не съм ползвал и много други, да мога да направя качество на сравнение с други продукти, но определено с вакси, които са в съвсем ниския клас, определено тази е на светлини години. А като нощче ползвах Persona Platinum, което не беше лошо, свърши работа, но имам чувство, че с зелената астра е... може би са не да даже по-остро от персоната. Не се порязах никъде, което е добре. И го смятам за едно приятно и прилично бръснене. Благодаря за гледането.